Студио Дули. Здравейте, приятели! Правя това видео, за да ви съобщя, че на 7 септември 2021 година Галин и Антонията ще правят кръщение на техните прекрасни дечица, именно Кинка и Анджелина. Мястото е ресторант Екатерина Веселиново на 3 км от град Ямбол. За вашето добро настроение ще се погрижим ние парти груп, аз Митко Заревски, Любо Малако и отново 7 септември 2021 година. Ще ви чакаме. Yeah.